Уличното изкуство. Отричано от едни, възхвалявано от други, незабелязано от мнозина, то ни бе припомнено с внимание и финес от една французойка. Изабел Лебастард запомних от една изложба на открито преди няколко години, озаглавена "Отражение от Витошка". И новата й, в галерия 1908, също е отражение на любовта й към София, град, в който според Изабел има изключително интересно улично изкуство. Много убави тагове и графити из улиците на София. От 4 години събирам снимки на тези тагове. Множество графити не заслужават да изчезнат, според мен. И тук художниците са много талантливи. Те имат голяма креативност и хубавите графити са, според мен, истински градски картини. Тогава имах идеята да направя художествен архив от София, културен архив на уличното изкуство в София. Искам да изтъкна работата на млади български художници. Искам да покажа на хората, че има много хубави неща на улиците. Сега работя, за да издам книга, която ще се нарече Bulgarian Street Art. Поради това търся активно автори, за да им предложа да участват в този проект, тъй като ще има отделни страници, които ще посветя на тях, с кратки интервюта и най-хубавите им рисунки. Вие сте пътували много, разбрах, че сте били в Кот д'Ивуар, в Лисабон. С какво графитите на София ви се сториха особено интересни? Графити има по всички градове по света. Да, наистина по всички градове има графити, но според мен графитите тук са много хубави, специални, с много креативността и мисля, че е жалко, че изчезнат толкова бързо. Повечето от художниците графитари предпочитат да бъдат анонимни. А пред вас откриват ли се? Намирате ли ги лесно? Установявате ли лесно контакт с тях? Не ги намерих лесно, но малко по малко търси по интернет, търси с Фейсбук и малко по малко аз се успея да ги намеря и всичките, които в момент с които в момент се срещнах, са много ентузиазми с този проект на една книга на Bulgaria Street Art и всичките мислят като мен, че абсолютно тази книга трябва един ден да съществува. Преди няколко години снимах една ваша изложба, която беше в градината пред Народния театър. Тя беше "Отражение от Витошка". Промени ли се градът за това време? Промениха ли се неговите отражения? От 2 години мисля, че таговете и графитите са по много брои и по хубави, защото са направили от истински художници. Издали сте и една много интересна книга "Пътуване в българските поговорки". Тя е на издателство Жанет 45 и всъщност е едно двоезично издание на български и на френски. Говорите добре български. Една българска поговорка, която много обичате. Музикант не крана къща. Например. Тя е много поучителна и много обезкуражаваща хората, които се занимават с изкуство. Да, защото артисти, художници и музиканти не могат да имат много парите, за да живеят коректно, мисля.